хора, аз съм приятелят ви Борис и сега ще снимаме клип, ще довършим къщата, а оня там е един мой приятел, който сега ще снимаме заедно клип. Точно не е приятел, това е сестра ми, с който сега ще снимаме клип. Вече може да се обадиш. Здравейте, хора! Сега да започнем. Дали ще мога? Но сега по-бързо ще запълним къщата и ще ходим да паем. Както ви обещах, ще обзавеждаме заедно къщата. И пишете в коментарите, ако за обзавеждането. Дайте ми идеи, защото ни трябват идеи за да обзаведем къщата. А ако не получим коментари, ще си ги обзаведем самички двамата. Така че по-добре пишете коментари. И ще пишем в края на епизода, когато сме обзавели къщата, ще говорим за хората, които са писали коментари и са ни давали идеи. Така че, какво чакате? Докъде стигна? Тук. Обаче имам още... Да, бе, ние почти я запълнихме, така къща големичка е. Имаш ли до камък много? Или ти почти на свършване? Нямам такова. Кажи колко имаш? 14, значи имаш. Да, 14 кама. Имам... Много малко ни остава, хора. Да, бе, пупа. О, не. Мога на скирче. То. Дупка, чакай. Право запълня. Чакай сега, аз го довърша. Аз какво е? Добре, довършвай. И аз ще помагам. Ще виж това. Чупи го с кирка, що го чупиш с ръка? Или не забравяй, че имаш кирка. Чакай, аз го... И хора, подът на къщата е готов! И ще ни... Тичам си! Сега. Остава само да направим тавана. И стоби. Ти не се качвай, аз ще го направя таванчето. И стоби долу да слизаме. О, да, до честа. И до долния етаж. Да, ние имаме 12 диаманта. Аз имам още 9 камъка. Уау. И както изглежда, ще ни стигне камъка. И аз ще почвам. Дано да ни стигне да направи тавана. Дай да ти фърля този камък. Чакай, ти почвай тавана да го правиш. Не мога да се кача. Не бе, ти няма за какво да се качваш, ти почваш просто да запълваш. Как? Лесно. Ти... След малко като аз приключа, ще ти покажа. Майко. Свършва ли ти камъка? Зомби може някакво закача. Че не е, нали, 200 ташка. Най-дългата къща, дето съм правил през живота си. Ще я правя висока. Като гледам ти остава много. Да, бе. Сега ще го правя с високи, ще я правя. Аз няма да я правя малко. Да. Дай да ти пърля моя камък. Не дай. Трябва. Майко. Каква къща стана тая. Никой не може да ни издуха. Има преди доста големичка е. Да, никой не може. Ти приключва скоро. Не ми е само това. Аз трябва и да я запълня. Да е тъпо. Готови сте. Да я Слизам.
Айде. Сега само трябва да направим тавана. Сега аз как да Чакай, сега ще разбереш. Ще го направим тавана интересен, ще го правим с друг камък, няма да е сам с този. Почвай да запълваш. Почваш да запълваш, обаче не е целия. Чакай, аз ще го направя, ти само ми хвърли твой камък, защото няма ми стигне. Проклятие, трябва да ходим да чупим. Хвърли ти го. Хвърли, да. Оф. Някаква кирка да ти хвърли. Не, та кирка си е моята, Добре. Обаче мисля, че няма ни стигне да го запълним. Обаче тук оставяш разстояние. Да, нарочно го правя. Да ни е готино на къщата. Не, аз това ще после разстояние ще го запълня, но не, няма просто така разстои, като... Оф, половин стак се изхабя сам за едното. Ще трябва много камък да съберем после. Да връщане. Ако имаш нещо, Ти отивай да започваш с камъка. Иди. Иди и започвай да чупиш. как се събира камък? От какво? От камък. Отиваш и почваш да чупиш. О, добре. Но къде? Къде да слезна? Имам отдолу мина. Но откъде да слезна, виж? Това цялото е запълнено, няма откъде да слезна. О, да. Трябва да направим някакъв път за слизане. Да, бе, сега ще направя. През отдолу да... Че веднага биха отишло, ако имахме. По-добре ти да ходиш да събираш дърво, пък аз ще... Не, аз имам. Айде, свърши камък. Направи път да ида да... Тихо, сега ще направя, но и тук някъде. Ще направя стълбички надолу. И тук. Опа. Чакай, не слизай! Извинявай, отивам да събирам камък. Отивай, да. Къде излизаш навънка? Камък? Да, или камъка се събира отвътре? Имам предвид, аз съм направил място, където се събира, то тук вътре. Чей се малко тук да видим. Тук ще трябва да скачаме, обаче няма да стане да скачаме. Аз просто не съм скачач, не съм роден скачач. И аз. Направи някакви стълбички да си качваме. Да, бе, сега ще го направя, чакай обаче. Тук се е най-хубаво. Опа, и тук, и Добре, но аз не мога. Готова е къщата. Аз не Им предвид, не е, че е готова. слизам по стълбите. Аре сега ходим, бързо, слизай. Аз не мога Това е моето легло. Аз не мога. Взех си го. Харе! За мен легло ще можеш ли някак? Тук ще... Не, малко по-надолу. И от тук ще почнем да копаем. И от тук. Почваш да копаеш само надолу. Само надолу казах. Ела. Иш сега. Ела тук де. Не, бе. Разваляш мината, казах, бе. Не дей. Добре. Ела тук, върни се. Гледай сега как го развали, дей. По-точно, да. Продължай да копаеш само така. Направо. Спри сега. Малко да изкарам повече. Събрах 19. Бързо се събира. Давай. Ще купаем, докато не пробием нещо. Грабел. За грабел. Ще попаднеш на грабел. За купаш. Чакай, бе, какво правиш при мен? Чеди да направя 3 кирки, 4-5. Колко кирки да искаш да направя? Често ли имаме кирки? Ще направим... Значи това ще стигне за 3. Ще направим 4 кирки. По 2 за всеки. Ела малко ти дам кирка, дей. Престани да копаеш, дей. Лея, къде отиш? Охо, ела, тук съм. Ето ти тая кирка. Ще да ти дам още една. Там е, виж я. Три кирки. 2 съм ти дал, ти имаш една. Да копаш, чакай, дей. Не, да копаш натам.
За какво отиваш натам? Бе, чакай, не бе! Чакай, не копай повече! Казах ти да не копаеш. Ела малко сега. След... престани да им! Дръпни се назад. Мръй. Мръдни ти, бе! Излез! Да копая, да ти ги направя. Хайде, идвай. Идвай тук, прочваш само направо, хайде. Що зад мен идваш? Добре, аре, почвай тази страна. Продължай само направо. Доста е тъмничко, не знам къде копая. Добре, сега ще светна, чакай. Не ми се струва тъмничко, просто. Мисля, не окупая на тъмно, да. Ще ме изпревари. Какво правиш? Ай, измена стигнах това. Копай. Да, бе, пай се малко. Чакай, стоп, че пак пробихме грабел. Ела насам. Виж сега. Ти тръгвай натам, аз ще тръгвам насам, давай. Не, там. Давай, ти на другата страна, давай. Браво, тръгна, давай. Давай, де. Чай да обера този кол. Чакай, че намерих кол. Ще ме чакаш ли? Престани да копаеш, де. Да ме чакаш. И пак светни лампата. Затова събирам кол, за да направя торчове. Не лампа, там торчовете. Колко ли стана? Клипът, мисля, че стана клипът. Не, има доста. Има малко време. Ще го довърша. Колко може да запали лампата? Върни са. Тебе и без това ти също би първата кирка. Чакай, да не бях тогава взимал кола, ти ме издуха. Чакай, да, хайде, пали си. Ела поне запаля осветлението. Аз съм вода. Чакай тогава. Но не мога да излеза, давя се. Не си давила, чакай, да те спася. Излизай. Благодаря. Ти си Да. моя герой. Чакай малко, нататък има нещо. Ела малко по този път. Бързо. Ще развидим какво има нататък. Чакай, къде ме изпреварваш? Бъдете светна лампата. Намерихме мина. Аз направих тази вода без да искам. Може ли някак си Но намерихме мина, но в следващия епизод ще я разследваме и чао хора! Ще да го спра епизода и